Какво е една прегръдка ли? Малко, много, понякога всичко, от което имаш нужда. Тя е уникален празник за сетивата. В нечии ръце затваряш очи и сякаш сърцето ти вижда повече от погледа. Навън е -10, а душата ти се стопля. Вдишваш топлина и издишваш лекота. И всяка е различна и неповторима. Един път убежище, друг път е полет, пламък и страст, или надежда и спокойствие, добра среща или трудно сбогуване. Прегръдката е универсално средство за общуване. В нея няма значение езикът, националността, полът, възрастта. В нея сърцата се докосват, не телата. С нея измерваме наличието на искреност, любов, приятелство, сродност, споделеност. С нея посрещаме и изпращаме живота. Тя просто дава в един миг всичко онова, което съзнанието и душата ти търсят. Само в един миг и само в едно докосване. Всичко.